последните 2 години е изключителен тренд, калориен дефицит, излишък, много протеин и така нататък. Вече ми надуха главата с това нещо. Имах един период, в който бях маниачен с протеина. Ядях по 30 белтъка на ден, 1 кило месо, 1 кило риба, всеки ден. Всеки момент детето ти те гледа и попива. Ти си пример нон-стоп. Дали ще си изглеждаш добре и ще си фитнат и ще можеш да тичаш с него. Това е постоянен пример, който то попива. Тичането вечер е възможно най-неправилната тренировка. Това е може би най-лошото нещо, което можеш да направиш. Здравейте, добре дошли на поредния епизод на подкаста Без лишения. Днес гост ще ми бъде един мой приятел, колега и още доста неща, които ще разберете от самия него, защото той е странна личност и се занимава с почти целият бранш. От храна до тренировки, до всичко. И той между другото е единственият колега за момента, който съм поканил в подкаста, с изключение, нали, екипа ми, с който работиме, защото просто смятам, че има стойност, която да даде и която може да обогати вашите знания за тези от вас, които ще гледате. Емо, здравей! Благодаря за малко да се разплача, значи да бъдеш чувстваш. Близко беше. Благодаря ти за поканата. Наистина оценявам го много, защото знаеш, че ние от много години се познаваме и винаги съм подкрепил това, което правиш, защото вярвам аз също в него и общо взето мисленето ни е едно и също, така че доста се припокриват визиите. Аз затворих между другото лаптопа директно за тебе, нямам сценарий. Няма проблем. Сега ще кажа защо. Защото предпочитам нашия разговор да бъде наистина супер отпуснат разговор, който да си говорим нещата, които ние винаги си говорим с тебе, когато се видиме. И защото ако има един човек отстрани, който да ни слуша, а да не говорим за цяла аудитория от хора, които ни слушат, според мен всеки може да си извлече някакъв бенефит от това цялото нещо. Защо? Защото анализираме постоянно грешки и минуси и това, което липсва в тази сфера, тъй като за да се развиваш в даден бранш, според мен трябва да намериш минусите, да ги оправиш и съответно ти да си решението, което хората да имат. Да. Ние преди доста време работихме заедно в една зала, след което ти реши да се отделиш и да поемеш по свой път, като направиш собствена зала. Разкажи ми малко повече за това твое начинание, за да почнем оттам, за да разберат хората все пак ти какъв тип човек си и после ще стигнем до сегашния ти образ, който смятам, че за мен лично е доста успешен за човек като теб. Доста интересно. Значи може да съм участвал в доста предавания. Вече не знам колко, честно казано. Ма никой не ми го е задал този въпрос по този начин. С теб работихме заедно много отдавна, когато още започнахме да тренираме хора. Аз тогава се отделих в друга зала, като работех. Първо работех на рецепцията, после почнах да тренирам хора. Впоследствие се отделих само като треньор. Започнах да се състезавам. Нали, това беше периода, в който се интересувах много от тренировки, като цяло от бодибилдинга, фитнеса и спорта като цяло. След което ми се отвори възможност да отворя зала. И първоначалната идея всъщност за залата не беше да е фитнес, а да е групово занимание, защото... Така ли? Аз не го знаех дори това. Тогава някак си използвах един така наречен метод от мене по някакъв начин, ако мога да го нарека метод на трениране, който обединява различни да тренираш мускула в различни производителности. Както знаеш ти, нали, негативна, позитивна, изометрия, плиометрия и всякакви такива. И общо ето моята теория тогава и моето вярване тогава беше да давам на клиентите ми да тренират, примерно да кажем краката, жените тренират крака и ги натоварват във всякакви производителности. Освен да правят клек, почват да скачат, после въртат колело, т.е. мускула не може да се възстанови през цялото време. И опита ми беше показал, че това всъщност високо натоварване по различни начини не дава възможност на мускула да расте като обем. И всичките ми тогава клиенти бяха много така по-дълбоки мускули, повече дефиниция, беше много добре. Идеята беше да направим всъщност групова, като зала за групови тренировки, които да бъдат ориентирани в тази насоченост. Но просто излезе по-голяма възможност и направихме фитнес. Класически фитнес, заедно с моя партньор тогава. 10 години го държахме този фитнес близо, може би 8-9 години, като съответно после в бранша дойдоха доста по-големи вериги, доста по-големи инвестиции.
Общо взето залата беше 800 квадрата и в един момент стана малка. Пък 800 квадрата в началото бяха вау. Да, Нямаше те сега зали. не са малко, но да, има много големи зали. Вече с по 2000 дали нагоре и аз се оттеглих от този бранш. Като цяло, не от този бранш, ами по-скоро от фитнес тренирането, може би, или не знам, спорта. Последствие се оттеглих и от професионалния спорт, защото пък ставаше доста сериозно. В смисъл, момента, в който вече аз стигнах до състезания извън България, до европейски сцени и като цяло, нали, по-сериозни състезания, просто стана така, че целият ми живот се ориентира около това. Аз не можех да правя абсолютно нищо друго, освен да ям, да спя и да тренирам. И реших, че не искам това да е живота ми, нали, следващите още 15 години, за да мога да постигна успехите, които искам. И за това спрях. Реално постигнах много големи килограми в подготовката си и това някакси ме спря така да продължа да се състезавам. Тогава всъщност дойдоха и участията ми по кулинарните предавания. Как се запали? Ами запалих се да ти кажа подобно на теб, защото търсейки варианти и решения, нали, как да си направя нещо вкусно, аз тествам всякакви неща и общо дето съм бил в изключителни лишения, нали, към храна, заради подготовки, заради клиенти дори и винаги съм се чудил как да направя нещо вкусно, което дори нали, да е диетично. Да. Интересното е, че в последствие във времето дойде и момента за здравословното, защото аз мятам, че има много голяма разлика между диетично и здравословно. И аз дълго време се храних само диетично, но със сигурност не е здравословно. Ядях зверски количества протеин, като цяло зверско количество храна ядях. И в последствие вече като така се поинтересувах повече, изкарах тук там някой нали, курс, придобих доста по-голям опит в тренирането с хора, разбрах, че всъщност не е толкова сложно и не е толкова фатално, дори да не си на диета, ами да си на здравословно хранене, което да контролираш и да ориентираш спрямо целите си. Началото беше с предаванията, там реално участвах с идеята просто да влезна и да направя нещо диетично и да видя дали ще стане. То пък вече ставаше все по-добре и все по-добре. Всяко едно състезание, всяко едно предаване, в което съм бил, стигнах почти до финал. Даже може би до финал на всяко едно съм стигал. И си доказах, че здравословната храна всъщност може да бъде и вкусна, наистина. И че може да се постигнат много големи успехи с нея. Впоследствие, нали, реших, че ще се занимавам изцяло с храна. Създадох си моя бранд за здравословно хранене. Може да го кажеш, долу ще го оставим. Да, създадох My Meal. Всъщност, който е бранд, който се занимава с целодневни менюта и единични яденета, абсолютно цялостно разнообразно хранене за клиентите ни, които готиното нали, при цялото това нещо е, че могат да си поръчат храната от всяка една точка на България и не само, и да си я вземат и да си я държат няколко дни да си я държат при тях, тъй като ние след приготвяне вакуумираме храната и тя издържа много по-дълго. Насочих се там. Първите 2-3 години бяха много, много трудни. Буквално аз готвих денонощно, като постоянно. Тоест почти никакъв персонал. Ами имах един човек, с който ми помагаше. Даже си мислих наскоро дали да не направя едно клипче, защото имам много такива видеа, в които аз седа в 4 часа сутринта и сипвам по някакви кутийки храна. И сега вече имаме производство, нали, най-накрая 5 години по-късно фирмата е това, което трябва да бъде. По простата причина, че ние тръгнах с много малка инвестиция. В последствие се разрасна. И точно това си мислех дали да направя такъв клип, защото е много интересен, че вече имаме производство, вече правим над 1500 порции всеки ден, което е много яко. И все по-професионално подхождаме към целият процес, което някакси ме кара да се чувствам много горд. Наистина. То си е повод за гордост. Наистина, да. Минал си през трудния момент. Да. Кратко отклонение. Ако искате да се промените, да влезете във форма или да подобрите здравословното си състояние, а защо не и да седнете на стола до мен и да разкажете вашата история, не се колебайте да се свържете с мен от линка, който ще оставя долу в описанието. Преминал си през него, въпреки че не е бил кратък,
преживял си го, подобрил си го и оттам нататък вече си в момент, в който можеш да кажеш, че наистина правиш едно добро производство, нали? Съответно, виждаш ползите от този тип бизнес за обществото. Защото това смятам, че е изключително важно. Аз между другото, ти най-вероятно знаеш, но аз също съм имал ресторант за здравословно хранене. Доставки правихме. По време на пандемията приключих с този бизнес, тъй като тогава затвори абсолютно всичко и всички ресторанти станаха доставки и общо взето на нашите доставки се обезмислиха, защото концепцията на нас беше да готвим и съответно хората, които са по офиси, магазини и така нататък, нали, зали, да могат без да се налага да си приготвят храната, да просто да им доставиме, и да имат за деня прясна, топла, приятна храна, която съответно да бъде здравословна и да бъде на базата на макросите, които са им необходими на тях. Да. Всичко се работеше индивидуално. Между другото, това е един изключително тегъв бизнес. Сега, казвам го в позицията на човек, който имам няколко фалирали бизнеса и няколко успешни. И съответно мога да кажа, че това е най-трудното нещо да работиш с храна и най-малко пари се изкарват това, въпреки че хората, не се че казвам, въпреки че хората мислят, че това е, тук това право разцепил лева. Особено като видят някой ресторант малко по-пълен, казват, край, то се пръстка се. Не е така. Има изключително много разходи, изключително много брак, изключително много проблеми с персонал. Супер трудно е да си намериш качествен персонал и като цяло да повярват в твоята идея, защото ти можеш да станеш 4 часа през нощта и да го правиш това нещо, обаче няма как да накараш един човек да дойде да го прави с мотивацията, която имаш ти. И това е похвално, че си успял да се задържиш в бранша и да се развиеш до такава степен. Доста в момента има доста такива компании, които се занимават с това нещо. Твоята е една от водещите, смея да твърдя, защото дори мои клиенти, които консумират твоята храна, аз в даден момент не го знам и те ми казват, ние се храним от MyMeal. И аз викам, супер, нали? Защото аз викам, ти успяваш ли, нали? Набавяш ли си храната? Нали? Тако, аз викам, каквото си ми казал, съм го дал. Те си ми носят хората, всичко си е точно. Което е супер голяма помощ за един човек, който има ясна цел и няма време. Много важно, няма време. Казвам няма време, защото по принцип всеки има време да си приготви храната. Обаче, ако има опцията някой друг да ти я приготви, сметне, достави и така нататък, защо не се възползваш от тази услуга, ако ти си зает човек? Точно така, така че супер. Кажи ми малко повече за самия процес на работа. В какво се състои? Ти докато говориш и се замислих за толкова много неща, които бих казал. Казвай сега момента. Общо взето, всеки един бизнес е хубаво да решава някакъв проблем. Нали, в случая ние решаваме голям проблем с това да готвят хората, тъй като има няколко основни лоста за мен, които са свързани с здравословното хранене или като цяло здравословен начин на живота. Така аз ги ориентирам в 4-5 неща, които смятам, че хората ще са доста полезни за тях. Едното нещо е на първо място да се помисли има ли някаква активност. Нали, това сега не е пряко свързано с храната, но просто го казвам, за да може да се върнем към другите неща. На първо място е има ли активност, т.е. дали спортува нещо човек, дали води активен начин на живота от гледна точка, как стига до работа, какво прави след работа, ляга ли си на дивана, излиза ли на разходка с кучето. Има всякакви такива малки неща, които имат значение. Сега 10 000 крачки няма да направят слаб, но активността, добавената със сигурност е важна и това не означава да ходиш само на фитнес. Фитнес е едно от най-добрите средства, със сигурност категорично, защото е създаден за това. А пък вече дали искаш да ходиш на тенис, дали искаш да ходиш на падел или нещо друго, това е друг въпрос. Но първото място е това. Второто място е произхода на храната. Тоест, първо откъде идва това месо, което ще си купиш, дали си го купил от витрината в някой магазин, или си го купил от ферма, или дали изобщо е в региона, в който се намираше, логично да го има. Защото ние бяхме свикнали да ядем тилапия с тонове. Тая риба просто е... Да. Има вкусна мокър кашон. Първо, че има вкусна мокър кашон. Второ, тая риба няма никаква логика изобщо да присъства в нашите региони. И аз това ти казвам, че в последствие дойде мисленето ми, че трябва да се храним по-здравословно и диетичната част идва от там дали
полагаме нали, достатъчно усилия, достатъчно активност и така нататък. И съответно, ако се храним по-здравословно, на първо място гледаме региона, в който се намираме, каква храна има наблизо. И ние сме се ориентирали в MyMeal да взимаме само неща, които има близък вариант да дойдат от някъде. Както рибата, както месата, абсолютно всичко го взимаме от някакъв регион. Дори наскоро имахме много смешен проблем, понеже взимаме извара за голяма част от кремовете. Добавяме много извара, има много протеин. Обаче взимаме извара от ферма за мляко. В смисъл, нормално производство. И изварата е толкова истински, толкова натурална, че тя мирише на мляко, на крава. Разбираш? И хората си викат, те нищо ми миришат на крава. Аз им давам нали, произхода на нещата. Те са свикнали да ядат, примерно, такава от супермаркет, която е вътре с супер много нишестета, с вкусители, подобрители. Вкус просто на истинска извара. Точно така. И няма вкус на истинска извара. И аз звъна в производството, казвам, вземете изкуствена извара. Те такива, ама защо? Викам, не може да продаме. Тая хората не я харесват. Така че, на първо място е произхода на продукта. Първо дали е сезонен, откъде идва и така нататък. На първо място е активността, на второ място е произхода на продукта. На трето място е начинът, по който ще го приготвиш. Защото едно пилешко може да се приготви по много начини, много наясно сме всички, дали ще го изпържиш, дали ще го изпечеш, няма нужда да го коментираме дори. И след това вече на четвърто място за мен идва количеството, което ще изядеш, естествено, защото нали, ако искаш да отслабнеш, трябва да си дефицит. Това вече всички го научихме. Последните 2 години е изключителен тренд и всички знаят калориен дефицит, излишък, много протеин и така нататък. Което също искам да го коментирам, защото просто вече ми надуха главата. Аз нещо ще кажа, докато сме на темата за калорийния дефицит. Сега малко има 2 типа хора. Един тип хора е хората, които говорят само дефицит, това е най-важното нещо, трябва да си калориен дефицит, и стана малко така, че се едно, че ти ако добре разбираш калорийния дефицит, се едно, че можеш да прецакаш системата, а именно да ядеш някакви сникърси и пак да отслабваш, защото да си сметнеш калориите. Вторият тип хора е, които казват, не, това няма никакво значение дали си в дефицит или не си в дефицит, трябва да ядеш хубава храна и ти сам по себе си ще отслабнеш. Нали? Няма нито един човек, който е напълнял от ябълки и пилешко, примерно. Аз нали, намирам истината по средата. Сега ще кажа какво означава по средата. И двете неща са окей. Сега, въпросът е следния. Как създаваш самия дефицит? И на всеки един човек, който ми казва, че не може да свали, там хормоните му пречат или съответно той си мери храната, ама нещо не се получава, ама то така, тук той не може, метаболизма му се забави и така нататък. Аз му казвам следното нещо, нали. Когато не съм направил аз хранителния план. Казвам му, замисли се, нали, от какво си създаваш дефицита. Защото колкото и странно да му прозвучи на някой, му звучи странно, защото не е задълбал в теорията, а и в практиката, малко хора обръщат внимание на термичния ефект на храната. Малко хора обръщат внимание на ситостта след определени храни. Тоест, има от дефицит до дефицит много голяма разлика. 1300 калории, 1300 калории са много различни неща. В единия случай ти ще се чувстваш сит, ще изглеждаш добре, ще имаш енергия и съответно всичко ще е супер, както и хормоналният ти панел. В другия случай ще си като лайно. изтощен като цяло. Да, и постоянно гладен и ще казваш, не, няма как тук, много да се чувствам ужасно на мен, нали, не мога да, няма как да се храня така. И съответно ти ще се провалиш в дългосрочен план. Така че карам хората да задълбават наистина да помислят кое им влияе по определен начин за тях положително. Да. Така че не само дефицит, нали, да не повтарят като папагали дефицита. Аз смятам, че калорийният дефицит като фокус и методика е супер за средностатистическия човек, който няма активен начин на живот, т.е. не е някой човек, който вече тренира от 1-2 години и така нататък и просто се чуди какво да направи, за да свали килограми. Окей, скачай в дефицит, дори от всякакви неща, мисли си сега, почни. И защо го казвам това? Защото това е повод хората да почнат да мислят. Тоест не просто да ядат, нали, когато са гладни, колкото им си яде, а да почнат да мислят, и сега аз изядох този сладолед, дали да ям сега това. Нали, най-малкото те почват да мислят как да комбинират калориите и как
какво количество могат да ядат, какво не могат да ядат, какво са яли с нощи и така нататък, което е първата стъпка към това да имаш някакъв режим. Така че калорийният дефицит в тази си насоченост аз го подкрепям. Но когато става въпрос за човек, който е сериозен, т.е. ходи и спортува, човек, който се интересува, иска наистина да направи някаква промяна, полага усилия и така нататък, инвестира се в това нещо, за мен е много по-важно да седне и с някой специалист да каже, виж сега, тренирам 3 пъти, тренирам 5 пъти, правя това, така се чувствам, тук искам да им порасне това, искам това ми намали, какво да правя. А не просто да се сметне, че трябва да яде с един калкулатор 1800 калории и да ти кажем, аз трябва да изям 1800. Знаеш колко много клиенти идват при мен в MyMeal и ми казват, ами аз си сметнах, че трябва да изям 1100-1150 калории. Как и аз седа и не разбирам какво да кажа и казвам ми, добре, супер, нали? Браво! От колко време ядеш тези 1100 калории? Как се случва това? И то просто има много грешна информация. Много е важно, ти правилно казваш, много е важно основата, как ще се подредиш, как ще го структурираш това нещо, откъде ще тръгнеш. Ако ти си инвестиран, наистина полагаш усилия и мислиш за това нещо, няма нищо лошо да попиташ някой, питай, има толкова много хора и ние с тебе и кой още не се занимават с това нещо. Питай ги така и така, това правят, това добре ли е да го ям, но не да си създаваш някакви... Много пъти ми се случва клиентите да не искат да си променят. Казват ми, аз чувствам добре на 1100 калории и това е. Чувствам се добре да ям един път днеска и няма да ям повече и нищо не искам и ние ги оставяме така. Така че... ти никой не може да накараш на сила или да му точно така, на точно така. Така че пак се връщаме към тези основни 4-5 правила, които аз метнах. На първо място здравословната храна. Тоест, подбирайте продукти, които са окей, които подлежат на висока термична обработка, нали, или пак не ги гответе високотермично, за да може да не си създавате проблеми на храносмилателните процеси още в началото. Пък вече, като вкарате някаква активност, най-хубавият начин е да разбереш какъв дефицит или какви калории трябва да приемеш, е когато почнеш да си записваш на тетрадката като идиот. Ям това идиот с извинение, не идиот, ама няма проблем, по прост начин. Предния подкаст с Нечо. Тук имах 500 пшовница. Не, по най-простия начин. Записваш си това и това и това. Ям днеска, утре ям това и това и това, други ден така и събота, като дойде и гледаш какво се е случило, забелязваш задържал ли си течности, наспиваш си се добре, имаш ли сила докато тренираш, сит ли си, гладен ли си. Всички тия неща са различни симптоми, които ти показват да видиш дали всъщност тялото ти усвоява тази храна, как се чувства, как ти влияе и така нататък. И това са елементарни стъпки, които всеки може да направи вкъщи. Не е нужно да яде един Макдоналдс и да сметне, че той е 900 калории и после има още 600 да изяде, нали, днеска. Знаеш ли, че всъщност на времето аз, 99% съм сигурен, че и ти сме тръгнали отзад напред. Тоест ние гледахме макросите, които приемаме, не брояхме калориите. Тоест ние се интересувахме колко въглехидрат ще имаме, за да може да си направим тренировката да имаме глюкоген. Нали, колко ще са ни мазнените и съответно ли ще може да си набавим протеина. Не смятахме калории. Точно така. И най-добрата ти форма си е направил, когато не си смятал калории. Точно, защото има активност. Въпросът е, че ние тренираме и там вече нещата стават много различни. И ние не гледаме на килограмите на кантара и да кажем, ами аз съм 100 кг, трябва да стана 90 кг. Аз гледам как ще изглеждам в огледалото на килограмите, колкото мога повече килограми. Най-обичам някой, като дойде и ми каже, ама то 40 грама протеин е малко в пиците или примерно в едно основно ястие. И аз му казвам, добре, ти кога тренира последно? И той миналата седмица си коя. Той тренира по 2 пъти в седмицата, пък и супер много фокусиран колко протеин консумира. Виж, това с протеина направо ме побъркваме. Няма лошо, супер, пак казвам. Хубаво е, че хората поне се замислят за това, поне гледат да има повече протеин в яденето, обаче моля ви, такива някакви абсурди, сега няма да казвам, ама имаше някакви сандвичи с по 120 грама протеин, 1200 калории, някакви такива, какви си тия работи. Какъв е този сандвич? Не искам да го коментирам, а просто 1200 калории сандвич. Трябва да си го разделя на две ядреца. На 3, за една жена 3 пъти. Не мога да разбера. И това срещал ли си го, това е много интересно. Жените масово се случва това. Почват сутрин, нали, трябва да ядем много протеин, защото всички знаем в момента тренда е протеин да има навсякъде. То вече вафъл хип... топа не мога да кажа. Не бе, можеш, аз даже съм го качал. Вафа хипер качи протеинова вафа, пък камо ли, нали, за другите, за какво говорим.
Какво казвам? Трендът е зверски голям около протеина и всички жени, нали? Ще ядем протеини, започват сутрин. Ами аз закусвах днес котич сирене с яйца, после хапнах малко чия, малко такова, после на обяд изядох една пилешка пържола, пих една доза протеин, после пих БЦА докато тренирам, после изядох една риба с салата, с авокадо, след това пих още една доза протеин, после на вечеря, чакай ти колко протеин прие, колко кила си ти? Ти си 48 кг и казва, нали, ами аз задържам течности заради цикъла ми. Ами не само. Излизат ми пъпки. Ами да, най-вероятно ти излизат пъпки. Храносмилането ти е затруднено. Много хора ги е срам да говорят за това колко често ходят до тоалетна. В смисъл, някакви неща, които просто са пълни, как да кажа, грешна информация. И като махна малко от храната на хората и всички им става по-добре. И много е интересно, че ние в момента наистина ядем страшно много храна. Не знам дали си замисляш, хората как да ядат не се замислям, страшно много. Няма нужда от толкова много храна. И ако знаеш колко пъти, колкото и противно на това, което правя аз като бизнес е, хората идват и ми казват, аз искам по 4 основни, аз им казвам, не ти трябват. За какво сте? И те, аз трябва да викам, яш по-малко. Яш по-малко. Аз ги карам да си взимат по-малко храна от мене. И това им дава резултата, който искат. Още го има и това е много смешно. То е заседнало като мит от преди, че колкото повече хранене на ден направиш, толкова по-бърз ще е метаболизма и т.е. ще изгаряш мазнините. Да. Викам, добре, да не е ли по-проста логиката, че колкото повече хранене направиш, толкова повече храна ще приемеш, т.е. енергия, няма да свалиш нищо. Да, толкова повече храна освояваш, то даже е доказано. Абсолютно. Какво става тук, разбираш и викам, какви са тия мисления? Значи много е интересно. Това е тема, която мене така много ме, как да кажа, развълнува, защото не знам вече откъде да подхвана. Значи, когато разделят храната, те ще освоят по-добре. Обаче пък в същото време излишъка е много по-лесен да се постигне. В същото време пък хора, които нямат никакви хранителни навици и почнат, нали, все пак до вчера са яли 2 пъти на ден и са си поръчвали само храната вкъщи и почнат да го правят това нещо, за тях пък е окей, защото пак правят нещо. Така че много често се случва, че хората обрисуват нещо като добро и нещо като работещо и нещо като супер, просто защото почват да правят нещо различно и нямат опита от миналото. Примерно да кажем, ето най-елементарно ти давам с кросфит тренировките. Mm-hmm. Колко много клиенти има, които казват, аз ходя на кросфит, за мен това е най-добрата тренировка. Супер е кросфита, но ти пробва ли си да правиш нещо друго? Нали, ти си ходил примерно 4 години, пробва ли си да ходиш на фитнес, ама пробва ли си да отидеш с треньор, ама пробва ли си да отидеш на те да знам, тенис, каквото и да е било. Хората често си потърсейки златното хапче, което ще дойде и ще ги накара да отслабнат и ще ги накара, нали, да постигнат невероятните резултати изведнъж от днеска за утре, виждат нещо, че работи и това за тях е само работещо. Трябва да търсят наистина информация и знания и навсякъде бълва тотално грешна информация, защото пък все повече хора почнаха да правят пари от това. Да са треньори, как да кажа, да продават всеки книги, режими и така нататък, без изобщо да имат някакъв опит с клиенти. Работят по една година с някакви хора, дава на някой дефицит, той да свали от 10 кила и вече карай, аз съм най-големия коуч. И съответно, защо го казвам това? Бълвайки цялото пространство с тази информация от всякъде, и те хората нормално се объркат. То от всякъде има някаква реклама, която му казва спри да ядеш това, почти да ядеш това, яш само протеин, махни лактозата, глутена за тебе ли е, не е ли за тебе. И те хората вече е така. Абсолютно нормално е. Имам една клиентка, която всеки ден идва при мен с някаква нова логика. Сериозно ти казвам. И тя, Митко, знаеш ли какво? Аз вярно ли е, че и почва с нещо, примерно, вярно ли е, че задържам вода от сута? Не. И аз нарочно не изпадам в обяснение, разбираш? Не е вярно. Що? Я знам, защото не е вярно. Добре. След това идва на следващия ден. Знаеш ли какво? Аз трябва да се детоксикирам. Викам, така ли? Викам, ти сега, т.е. нямаш черен дроп и нямаш бъбреци и не се детоксикираш 24 часа, 7 дена в седмицата. И тя, не, ама масажиста ми каза, вика, че трябва да се детоксикирам и той ми е дал един режим за изхвърляне на водата. Да. Масажиста ти го е дал. Това е масово, да. Викам, добре.
Ами правилно. Ами антицелулитния масаж, много добре знаеш, така не си хидратирана, мила И моя. после пишкала повече и съответно изхвърляла вода, тя свалила 2 кг само на масажа. Аз викам 120 часа на масаж, ще свалиш 10 кг и всичко ще е точно. Тук има да сваля, примерно. И готово. Не работят така нещата, но... Абсолютно. Абсолютно и на мен винаги фокуса ми. Аз всяко едно нещо, което съм правил, не е било фокуса да стане бизнес, било е фокуса да стане нещо, което наистина има смисъл от него. Което е по-правилният вариант. И нещо, което аз наистина консумирам. Тоест, My Meal е нещо, което аз консумирам, айде не всеки ден, но почти всеки ден. И то по начина, по който точно съм го замислил и за клиентите. Аз изям храна, оставам си в хладилника, когато ми е удобно, ям, когато не ми е, излизам навънка, ям навънка. По същия начин и с пиците, така ги направих, че да мога да ям нещо, което да не ми става лошо от него, да не ми пречи на формата, да не ям бокуци и някакви абсолютно готови полуфабрикати и така нататък. Да си ям някакви сосове, които стават. И аз всеки ден си ям пица. И нямам проблем. Изглеждам по-добре и съм щастлив. Разбираш ли? Аз, ако следват Инстаграм и хората, аз много често качвам някакви сторици с някакви пици. Аз постоянно си ям пица. То няма нищо лошо в това да ядеш пица. Лошо е, ако съответно това ти е основно хранене и ти нямаш никакво движение, междувременно пицата ти е с 2 литра олия отгоре и направена с половин килограм кашкавал. Смисъл, лошото не идва от самата пица, лошото идва от комбинацията на продукти, които се намират на тази пица и от това кой я консумира. Защото едно е да консумира някой 100 кг мъж, който тренира здраво, а съвсем друго е да консумира 60 кг жена, която не мърда от стола. Така е, да. Искам да те питам, ако в момента трябва да се върнеш малко назад, какво би променил в начина си на възприятие от към тренировки, хранене и работа с клиенти? Ами аз специално... Някаква грешка, която ти си намерил сега в момента и си осъзнал и не те притеснява, естествено да си я кажеш. Да. От към тренировки и хранене имах един период, в който бях маниачен с протеина. Ядях страшно много протеин. В смисъл ядях по 30 белтъка на ден, 1 кило месо, 1 кило риба, всеки ден. Ставах в 6 часа, за да мога да го изям това нещо до 8-9. И това го правих просто защото така ми беше казано от треньор. Това говорим преди 15 години. Това беше пълно абсурд. Пълен абсурд. Нямах дори нужда да го коментирам колко вредно и грешно и неправилно беше това нещо. Ето това, ако можех, щях да го променя и да не го правя. Но аз бях твърдоглав, такъв кон с капаци, който отива и прави каквото му се каже. Впоследствие видях, че с 1/3 от това количество изглеждам по-добре 10 пъти. Няма абсолютно никакъв смисъл. От към клиенти то подходът е много труден. Имах един период, в който подходът ми беше да ги ограничавам страшно много и да им казвам, това ще ядете, не ме интересува нищо друго. Те почват да го правят, получават някакъв резултат, който ги мотивира и продължават напред. Имаше и момент, в който им казвам, добре, сега ще го нагодиме спрямо вашето ежедневие. Те ми казват, аз това и това правя. И аз им казвам, и добре, махни това, оправи това. Така и резултатът идва по-бавно обаче, защото не е рязко и строго. И някои, примерно, се отказват, защото не виждат резултати. Така че подходът ми тук не знам кое е по-добре, то е различно при всеки клиент. То е по-скоро индивидуално спрямо човека. Да. Трябва да го напаснеш. Така че не мога да кажа, че съжалявам за нещо или бих го променил. Нещото, което много ме кара, честно казвам, да се гордея в момента да се радвам, е, че аз винаги, особено в състезателния си период, съм тренирал за някаква цел. Примерно тренирам, защото до година, септември съм на състезание и мисля за това и това ми е фокуса. И първо, че това ти е мотивацията, нали, да тренираш по-добре. Второ, че това ми е мотивация да се храна по-добре. А в момента нямам никакви състезания, никакви идеи, дори представи да отида на състезание. Но намерих баланса в това да се храня главно с моята храна. Ям си пиците, ям си от основните яденета. Главно това ям. Спортувам 3-4 пъти в седмицата и изглеждам все по-добре. И това е нещо, ти само ще ме разбереш, защото хората си казват, това момче тренира, какво толкова говори. Да, но за един състезател, който всеки ден си е гледал формата и грамажите на храната и какво се случва, какво прави, дали спи повече или по-малко, да имаш резултати
абсолютно в такава спокойна среда, като в момента, това е нещо невероятно. И много се радвам, че успях да го постигна това като рутина за себе си. И се опитам да го предам и на всички хора, които са около мене, включително и в телевизията. Дори ги карам всичките да тренират по-малко, така да почват да се интересуват. Защото чувството да получаваш резултат, чувството да си по-добре от снощи, чувството да знаеш, че си инвестирал нещо и то наистина е дало резултат. Наистина се е случило нещо, изглеждаш по-добре, гледаш огледалото, чувстваш по-добре. Е едно от най-хубавите чувства, които мога да изпитаме. И тук не става въпрос за его и за това дали съм много нацепен, почките ми се виждат, а от това, че си направил нещо за себе си. Което е, ти ако не си ценен за себе си, не знам за кой си. Много хора слагат себе си на второ място. И това е изключително ценно чувство. И се опитам да го вкарам във всеки човек. Като се погледа в гледалото, се чувства добре. Не само от момента, ами от следващия ден, от следващия ден. Както казва един много известен готвач, че нали, вкуса и непцето всъщност е най-важен в кулинарията като цяло. Емоцията от това да вкусиш вкусна храна за мен е невероятна и никога няма да се откажа от нея, без значение какво се случва, но пък и емоцията от това да се погледна в огледалото и да харесвам това, което виждам, също е много голяма. И много хора са лишени от нея и всъщност не осъзнават какво пропускат. А ти нали мислиш, че в крайна сметка, защото аз го мисля, че двете могат да вървят ръка за ръка. Тоест, абсолютно. Ти можеш да се наслаждаваш на храната всеки божи ден и да се наслаждаваш на добрата си форма, просто като имаш малко повече понятие и хранително-вкусова култура. Точно така. И да не забравяме, че ние сме пример. Сега с тебе сме млади, ама все пак в някакъв момент с деца и така нататък. Ти си всеки момент детето ти те гледа и попива. Ти си пример нон-стоп. Дали ще говориш глупости, ще псуваш, използваш такива думи, дали ще крещиш на жена ти, дали ще си изглеждаш добре и ще си фитнат и ще можеш да тичаш с него. Това е постоянен пример, който то попива. И за какво го създаваш това дете, ако не е да му дадеш хубав пример и да го научиш на нещо хубаво? Определено е така. Как виждаш Емануел след 3 години? Какви сте целите за напред? Ами... Сега с всичката тази... Вие си, лаптопът е затворен, но не так. Той мисли. Имаш слушалка, река. В принцип... Как да кажа? Искам някакси да създам едно спокойствие в работната среда, доколкото е възможно. Затова се опитвам постоянно да правим все по-добри организационни процеси, все по-добри хора, на които да разчитам, да делегирам някакви неща и така. Но искам тази среда да е спокойна и да виждам, че се развива, защото целта ми на мен всъщност тази и следващата година е да почнем да пращаме храна извън България. Това е в професионален план. А в личен план съм много доволен от това, което съм успял да постигна в момента като баланс между спорта и професията. И нещо друго, което ми прави впечатление е, че не знам, може би покрай телевизията почнах да ставам известен или не знам, обаче хората навсякъде слушат много какво говоря. И усещам как някакси ме тласка на това да помагам на повече хора. Това между другото съм го изпитал лично и е много яко чувство. Да. И знаеш кое е много якото? Че имаш отговорност. Защото в момента аз знам, че кажа ли нещо, то ще се чуе от много хора и много хора ще се замислят върху него и аз нямам право на грешка. Защото един грешен мой изказ може да навреди на стотици хора. Колкото и странно да е, аз имам, да кажем, 80-90 хиляди последователи в Instagram, 70-80 в Facebook и така нататък, тук в подкасти. Хората достигат до мене и примерно ме виждат някъде, стискат ми ръката, радвам се, запознавам и така нататък. И аз сега как да отида и да приема някаква тъпа реклама и да почвам да им обяснявам, това е много готино, нали? Точно така, не върви. Точно така. Не само за реклами, за абсолютно всичко, което правиш. Аз съм по същия начин и при мен тежестта е доста по-голяма заради храната. Защото все пак тези храни реално и за пиците, и за ястията, целите пакети също там има доста хора, които се хранят. Аз
преди 2 дни май или 3 дни някъде бях в един ресторант. И аз обичам да си излизам по ресторант и хода, наслаждавам се на храната навсякъде. И станаха там 3-4 жени от една маса и викат ми, ние се храним при тебе, много ти благодарим, много готино. Това беше нали, хубав ресторант. Yeah. И аз тази отговорност се нося навсякъде чрез нещата, с които се занимавам, но покрай телевизии и такива неща също забелязвам, че мога да помогна на много хора. И единственото нещо, което в момента така не ми харесва е, че се опитвам вече няколко пъти да правя някакви благотворителни каузи, които да подкрепям. И там срещам доста трудности, заради това, че нали, съответно става просто за телевизии, не може просто така да направиш нещо, пък аз се опитвам, нали? И това според мен е кофти, защото в един момент това остава. Нали? Като направиш за себе си всичко, като бизнес направиш, който се развива и така нататък, да почваш да помагаш на някакви хора. И според мен това е хубаво. И заразява много добре. Така че това ми се иска да почна да правя повече и повече. И така правя книга също. Ето. Пиша книга, да. Ти имаш една книга с рецепти? Имам една, сега пиша друга. Разкажи малко повече за нея. Ако не е тайна, не, няма никаква тайна. Изненадаш зрителите. Не, глупости. Аз изобщо тази книга, която пиша сега, е едно от най-хубавите неща, които съм правил. Поне така смятам. Защото в нея обединявам доста мнения на професионалисти в различни сфери, които дават своя опит, доказал се опит, нали, доказани хора, доказани професионалисти, дават своя опит, дават своето мнение и дават своите насоки. Като идеята на книгата е, аз сега имам едно първоначално заглавие, не съм сигурен дали ще остане то, здравословни навици за по-вкусен живот. Идеята е хем хората да си замислят за малките избори, които правят всеки ден, тук и там и навсякъде, които реално оформят техните навици, техните граници, които си поставят, а пък тези избори и тези решения, които взимат, да им подсигурят и по-вкусен живот и по-хубава наслада от живота, не само като вкус, и като визия, и като присъствие и всичко. И реално тя обединява целият ми опит до момента. Буквално аз в нея давам наистина неща, които в момента дори различни бизнеси искат да купат от мен. Аз ги давам в тази книга. Като знания. Знания, рецепти, ноу-хау, методология на всякакви неща, как да приготвяш всякакви рецепти, всякакви неща. Наистина, дори бизнес нюх, както се казва. И смятам, че това е едно от най-яките неща, които съм правил до момента. Сега не знам. Аз в принцип и него мисля да го покана в книгата. Ама добре, ще го кажа. По принцип да, имам няколко професионалиста, които наистина са много сериозни в сферата си и искам те да вземат участие, като в никакъв случай да пишат някакви рецепти или нещо такова. Идеята е да вземат участие с това, което те могат да дадат. Имам много големи имена, които ще влезат, и диетолози, и треньори, и готвачи, шеф-готвачи на от най-добрите ресторанти в България. И също и тебе искам да те покана, като човек, който за мен... Аз знаеш как те определям тебе? Ти като кажеш нещо, то винаги е така. Това ми кефи много. Защото аз като се запознах с теб в началото, ти беше много краен. Направо ги правеше да луди хората. Те искат да дадат. Какво ще ядеш? Няма да ядеш това. Какво искаш? Искаш резултати или не искаш резултати? Какво ти става? Нали? Цък. И всъщност ние седим отстрани и се смееме. Нали? Това как така, обаче това е истината. И реално какво се случи? Хората почнаха да слушат, почнаха да изпълняват и почнаха да свалят. И някакви хора с по 40-50 кила свалили, 60 кила. Той си е свалил половината живот. И в интерес на истината никога не си казал нещо грешно. Никога не си казал нещо, което не е така. И аз затова уважавам това, което правиш. Другото, което е много интересно и много важно, винаги насочеността и в посоката, с която си правил нещата, е била на първо място помощ към хората, а не приходи, ефект. Не, между другото, знаеш ли, аз това нещо никога не съм го споделял. Те никога не са ме питали в подкасти дори. Аз започнах да се занимавам с този бизнес
защото вече е бизнес, започнах да се занимавам с това нещо просто защото на мен ми допада. Аз ми харесва това нещо. Аз съм същия. И не ме интересуваше дали ще изкарам пари от това или няма да изкарам пари от това. Аз реално едно от първите места, на които съм започнал работа, беше в Пулса и работих на 6 лева на тренировка. Мисля, аз нямах никакви пари. Да. Обаче ме кефише да го правя това нещо и го правих със сърце. И това почна да се получава много добре с годините, обаче никога не съм разчитал аз, че от това ще вада милиони или пък ще стана големия бизнесмен или нещо ще стана много успешен. Да, в момента, нали, да кажем, много се е развило. Те и няколкото сфери на това нещо се развиха, но аз продължавам да не търся материалното, т.е. някакси не ме касае, защото имам достатъчно за себе си. Единствената алчност, която е останала в мене, е колкото може повече хора да ги заразят с това нещо и повече хора да го схванат, разбираш ли? Аз заради това на мен страшно много ми се иска да мога да го вкараме това нещо и по училищата като част по здравословно хранене, да се подобри часа по спорт и така нататък и така нататък, защото знам колко е важно за един човек. И то, какво значение имат парите ти, като си супер хепи от това, което правиш? Да, защото, виж, самоцелта на всеки един човек, за да изкара пари, не е самите пари като пари, а то е бенефита от самите пари. Тоест ти ще отидеш, си купиш яхта, си купиш спортни коли, си купиш тези неща, които те кара да си щастлив. Нали така? Мен като това ме кара да съм щастлив, за какво ме е дали да го търся от друго място? Много често казвам това, хората не го знаят. Хората не знаят, че когато правят избор в живота, какво да правят, какво да работят. Те могат да работят нещо, което им харесва. Нали? Нещо, което им доставя удоволствие, в което вярват, което ги е кефи, примерно той е собствен бизнес. Обаче трябва да са наясно, че това означава, че голяма част от приходите са удоволствието, което ще изпиташ от това, че го правиш това нещо. Докато другия вариант е да работиш просто нещо, което ти носи максимално много пари в максимално малко време, за да може през останалото време да правиш това, което обичаш. Аз по същия начин и с двете неща, с които се занимавам така главно в момента, дори с трите неща и с телевизията, аз в телевизията се съгласих да отида, защото там нямам никакви ограничения и никой не ме пришпорва, сега ще готвиш това, не ме интересува. Готва с еритритол, готва с някакви подсладители, никой нищо не ми е казал. Да, правя, нали, и нездравословни неща, но гледам по-скоро не здравословни, не диетични неща, но гледам винаги да са сезонни, регионни, хубави неща, които наистина хората, като си ги приготвят, нещата, да няма... в които ти вярваш. Точно така. Нещо, в което няма да им навреди по никакъв начин, а точно обратното. По същия начин и с пиците. Пиците просто ми харесва да правя пица, обожавам да правя пица, изкарах няколко курса, направих някои изследвания, видях, че всъщност това може да бъде абсолютно диетично, дори и здравословно. Нали, абсолютно здравословно, дори и диетично. И затова направих тая пица. И общо ето винаги съм правил това, в което вярвам. Аз затова казвам, че съм щастлив човек, защото правя това, което си искам. Това е най-хубавото нещо. И с правейки това, което искам, помагам на някакви хора. Ето по-хубаво от това какво може да е. Така че за това и причината да те покани теб в книгата, защото ти си човек, който на първо място прави това със сърце. Прави го както трябва и то си е доказал във времето, че го прави както трябва. Нищо повече не ти трябва. Много благодаря. Наистина за мен ще е чест. Ами ще стане много готино. Добре, да кажи сега пицата да е здравословно. Някои хора ще кажат, ами даре, ама тя, нали, тук брашно, това, онова, как ще е здравословно. Да. Тук не е добре това. С нощи едно момче във фитнеса дойде и ми каза, извиняй, може да питам на въпрос. Казвам, да, той каза, ами добре, ти сега как слагаш протеин в пицата? Аз му казвам, слушай сега. Когато се прави пицата, като цяло каквото и да е пица, всичко зависи от ферментацията и количеството вода най-вече в тестото. Реално, при мен как се случиха нещата? Аз изкарах няколко обучения за пицар при наистина най-добрите в България и видях, че всъщност за да направиш хубава пица, на теб ти трябва хубаво брашно. За да използваш хубаво брашно е предвид по-високо на белтъчини и на протеини брашно, за да може да издържи по-дълга ферментация. При ферментацията, знаеш, маята, яде захарта в брашното, почва да прави газове, гърми и така нататък. Глутена се разгражда и така нататък. Колкото повече протеини има в това брашно, толкова по-дълга ферментация може да издържи. Аз казвам, супер, добре, значи по-хубавото брашно, по-високия протеин може да издържи по-дълга ферментация. Да. Добре, ами
при тази ферментация тя маята всъщност яде захарта, нали така? Да. Тоест то пада гликемичен индекс, така ли? Да. Вие още по-добре. Защо не правите тогава това нещо? Нали? Защото фокуса на всички пицари и хора, които се занимават с пица, е бил да достигнат някакъв вкус. Тоест те правят пред ферментите и като цяло ферментацията, за да може да се получи този умами вкус, който е сладко-кисело и цялата тая нотка на алкохол, която идва от самата пица. Но аз тук хем взимам тази нотка на алкохол и класически стил и вкус на пица, хем използвам максимално дълга ферментация 2 пъти, за да мога да постигна още по-ниски нива на гликемичен индекс. Това е основата на нещата. А пък вече отгоре просто съм се потрудил да приготвим абсолютно всичко. Приготвяме сосовете без мазнина, ползваме максимално най-хубава моцарела, която може да се използва, гледаме да намалиме количеството, ползваме само чисти меса, мариноваме си ние месата, взимаме си месо, не е някакъв салам, взимаме си месо. Месо. Плешка и нещо такова. Обезципяваме го, мариноваме го, оставяме го 16 часа, след това го замразяваме. Режем го на слайса и го ползваме. Това е по-сложното, че повечето брандове и бизнеси не искат да го правят, защото това отнема време. Много по-лесно да си поръчаш просто добро месо от някъде или от салам и да го сложиш върху пицата. Но ние, правейки това нещо, използваме максимално качествени продукти. А преди малко точно казах, че един от лостовете, за да водиш здравословен начин на живот, е произхода на продуктите, сезонността на продуктите и след това начина им на приготвяне, комбинацията им, количеството им и така нататък. Тоест, когато използваме истински натурален продукт, знаеш много добре тялото колко енергия изразходва, за да изразходи и да усвои един такъв по-качествен продукт в сравнение с един нормален салам, примерно, който вътре има нишестета и така нататък. Така че това ни е подхода към пиците и ако хората се замислят, пицата реално, която правим ние, е обединение между здравословния и диетичния живот. Защото максимално фокуса е нещата са здравословни и истински, натурални, пък вече количеството им ги прави диетични. Това нещо всеки човек може да го постигне и вкъщи, просто изисква доста повече време и работа и усилия. За какво да го постига вкъщи, като мога да се поръча от вас? Да, по принцип да. Колко калории на пица при вас? Горе-долу. Към 650-700 калории. Колко от тях са белтъчини? Към 30-40 грама белтък има. То реално това напълно може да замести примерно едно хранене с пилешко и ориз. Да, сега даже пускаме пица, която има 150 грама телешко в нея. 150 грама телешко. Телешко досие колкото бота. Което е, тя е като тако пица се казва. Тя е тако, цялата е с телешко месо. Яко. Готвим я така само с телешкото, след това отгоре слагаме червен лук, всичките неща, даже слагаме и айсберг. Нарочно е така, да има малко хейтери. Това е нещо като бургер и пица. Тако пица, като тако пица става. Такос. И другото, което е всичките рецепти, които са в пицата, са си авторски и общо взето са неща, които аз много път съм казал. Аз не съм италянец, мисля, че се вижда. Нямам нищо общо с италянци. Мислех, че имаш нещо италянско. Не съм италянец. Нямам нищо свързано с италианските пици. Напротив, аз разчитам на български продукти, максимално в региона, които могат да се намерят и просто ги правя по максимално най-здравословен начин. Това ми е на мен фокуса. Много се радвам, че идват така хора и ми казват, аз даже една жена дойде ми каза, ние тук 6 месеца се храним при тебе, нали, в MyMeal, обаче се пътувахме и се върнахме и нямаше какво да ядем и си взехме пици за цяла седмица. Викам, как така ядеш пици цяла седмица? Вика, да, ядем пици цяла седмица, много добре чувстваме, много благодарим. И хората наистина са супер благодарни. И то, да знам, това е най-голямата награда, наистина. Как бе, това е невероятно. В смисъл някой човек, като ти каже, че е супер щастлив и доволен от работата ти и от труда ти някакси то по-хубаво това не знам, смисъл няма. Всеки ден има хора, които отслабват благодарение на тия храни. Всеки ден има някой човек някъде отслабва. Това е много яко. Много е яко, да. Като при тебе. Да. Нали, ние говорим главно за отслабване, но не е само това фокуса. Има и хора, които покачват мускули. Абсолютно, да. Може да се хранят абсолютно адекватно и това във всеки един аспект. Нали? Дали ще искаш мускулна маса, дали ще искаш да свалиш и да задържиш мускулна маса, което е най-големият бенефит. Да. Или просто ще искаш да се храниш без да се налага да готвиш. Това е важна тема също, която трябва да подхванеш в някакъв момент, защото хората не разбират колко е важен мускула всъщност.
Аз на всички им обяснявам, И ги е особено на страх. жените, това е страшен страх. И аз на всяка една жена и казвам, бе, хора, не става толкова лесно да качиш мускул. Да. Как да ти обясня? Не, аз вика, като направя 2-3 тренировки, те ми се подуват краката, стават такива. Да викам, ама не, в смисъл ти преди това си яла нещо да се подуват тези крака. Те не могат да се подуват само себе си, разбираш. И качвам толкова бързо мускулна маса. Викам, това се притесняваш, че качиш мускули, като се научаваш да се притеснявам да стана милиардер. Разбираш, няма такъв шанс толкова бързо, докато се усетя да се случи, разбираш. Няма такива притеснения изобщо. Просто, но това е нормално. В смисъл, пак казвам, това е нормално, защото хората го карат много на емоция, много на усещане, бързо изгладняват, когато тренират, нали, консумират малко повече храна, качат малко, на кантара да изпише някоя друга цифра, там нещата се променят и става проблем. Аз нощи си мислех, между другото, за нещо интересно, което може да ми кажеш какво е твоето мнение. За хората, които ходят вечер да правят кардио в залата. Примерно цял ден е ял напред-назад, нали, взел си от скарата, защото там е по-диетично, взел си е месо, плескавица, зеле и моркови, нали, хапнал е така 3-4 пъти, после отива в залата и почва да тича и тича в продължение на 30-40 минути и се прибира и няма да вечеря, защото нали, не е хубаво да ядеш. Вечерно време след 8:30, нали, защото почва да се трупа. И тук се получават толкова много парадокси, които не мога да разбера. Значи, просто цялата тази натрупана храна, той ще успее ли изобщо да изгори някакви мазнини за тия 30 минути или просто ще завърти гликогена и изобщо валихидратите, които е изял. И после пък изтощен, без никакви запаси, като няма да яде, какво ще се случи още повече с метаболизма, с хормоните. Това е много интересно. Много интересно какво ти е твоето мнение. Дезинформация. Първо място дезинформация. Нямате никаква идея как функционира човешкото тяло. Първите 3 проблема, които се сещам най-малкото е първият проблем, че се разбива съня. Защото след това тичане и това дигане над пулс, нали, малко преди да си легне вечерта, знаеш, нали, докато се успокои, докато релаксира нервната система, така нататък, той не може да си легне, да постигне някакъв дълбок сън. Първият голям минус. Вторият голям минус е това да си легнеш гладен, че следващата сутрин, като станеш и изядеш около 2 кг храна, нали? Но естествено сутрин, когато ти няма запасяш, нали? Само вечер запасяш. Абсолютно всеки мисли в това. Или е мислил, че така функционира организма, защото аджиба, нали, като си легнеш, не ти трябва енергия и ти тази храна да си е ял, тя ще почне да запасява ти, като не я изразходваш. Просто не знаеки, че хората не функционира така човешки организъм и той си изразходва храната 24/7, независимо дали спиш, ядеш, ходиш до туалетна или бягаш или каквото и да било. И третия голям проблем е, че съответно аз мисля, че тичането вечер е възможно най-неправилната тренировка. Която не се базикам. Това е може би най-лошо нещо, което можеш да направиш. Даже препоръчвам по-добрият вариант е да излязат и да направят една разходка, отколкото да направят едно тичане. Защото няма да се изморят, т.е. няма да огладнеят толкова много и да се чудят какво да изядат после. И другото, което е, ще се оттърсят от натоварването в ежедневието, което са имали, чисто от ментална гледна точка. Да. Доста хора го правят, след вечеря, да се направим разходка, което е готин навик, но според мен няма смисъл това тичане. Защото много хора ми казват, нали, има ли лоша тренировка. То не е лоша, но до някаква степен ненужна. Да, не е правилна. И наистина не съм сигурен дали е окей, защото пък хората огладняват, понякога се събуждат да ядат през нощта или пък ядат точно преди лягане, защото пък са супер гладни след това тичане. Аз съм да кажа, не знам, за мен това не е окей. Просто с нощи го коментирахме с едно момче и той ми вика, то супер ще тича поне човека. Викам, да, хубаво тича, нали, но ефекта, който търси, сигурност няма да е това, което иска. Това, което и това съответно ще остане в дългосрочен план недоволен на това, че не постига успеха. И оттам нататък ще тръгне в лоша посока. Много хора. Защото аз смятам, че между другото е много лошо да тренираш по неправилен начин. По-лошо дори отколкото да не тренираш. Защо? Сега ще обясня. Защото има много хора, които тренирайки по неправилен начин се отчаиват от спорта и казват, знаеш какво, то на мен точно не ми се получава. Това е най-неблагодарният спорт. Да. А то е точно обратното. Или във втория вариант, който те подхождат към медикаменти и казват, то без химия не става, или съответно... Без пептиди. Без пептиди, да. Рецеторитид, или Монджаро, или Оземпик, нали, то няма как то в момента. Без пептиди ти какъв си, ти си назад с нещата, не може. Да, жалко. И съответно се прибягва до това нещо и даже дори след това се прокламира в социалните мрежи, се казва, нали, аз благодарение на това отслабнах.
Да. Или благодарение на това постигнах си какъв резултат. И оттам тръгва целият, как да кажа, смисъл магъсания кръг на това, защо не се получават нещата. Ами, честно казано ми е жалко, като видя хора, които, нали, може да звучи, не знам как звучи, но като видя хора, които полагат толкова много усилия, толкова често са в залата, всеки ден ги виждам в залата, тренират и нищо не се случва. Защото съм сигурен, че не го правят за тонус. То се вижда, че го правят за някакви резултати, но нищо не става. И съм наблюдавал такива, които тренират и с треньори. Даже ми се е случило, знаеш ли, че веднъж, няколко пъти съм предлагал на някакви хора да ги тренирам безплатно. Просто защото веднъж видях едно момиче на една каса на един супермаркет и така много добра, усмихната, такава готина. Викам супер, ето аз имам зала, ако искаш заповядай, нали, ще направим една тренировка. Защото с никаква идея, че нали, тя беше много наднормално тегло. И тя се оказа, че не иска да отсоба. Не искам да отсобвам. А тя беше много наднормално тегло. Ами тя сега стана известна в последствие. Сега се замислих. Защото е мис плюс сайз. Аха. И това е един вид си е работата. И това е работата. Но пък, виж сега 3-4-5 години по-късно свали 50 кила, примерно. Не знам как точно ги е свалила, но свали много килограми. Но тогава ми направи впечатление и отидох и казах, виж, сега, ако искаш, ето, заповядай, нямам нищо, нали, не искам нищо да ми плащаш, ела, ще те тренирам да видя какво ще стане, нали, да ти покажа малко, защото за мен наистина фитнес е доста благодарен спорт. Колкото му дадеш ти, толкова ти дава и той. То затова и тия състезания. Знаеш, откъде тръгва неблагодарният спорт? Аз съм мислил много по темата. Извинявай, че те прекъсвам. Неблагодарният спорт идва от тази гледна точка, че така да кажа, нашия спорт има много видим визуален ефект и съответно точно. Ти като спреш за известно време, визуално се вижда колко зле ставаш. Да. При леката атлетика не се вижда, ние докато си говорим с тебе сега в момента ти за какво време бягаш 400 метра, нали? Обаче ти гарантирам, че ако 3 месеца не стъпваш на терена и отидеш да бягаш, няма никога да имаш същия резултат, дори няма да имаш и близък до резултатите. Точно така. А ако отидеш в залата по кикбокс, ще си абсолютно като пумпал, ако си спрял за 3 месеца. Да. Така че всеки един спорт, но въпросът е, че това е най-видимия спорт, защото ти си визуално се променяш. Да. И заради това казва, че неблагодарен, защото нали, спреш ли изведнъж излизаш от тази кондиция. Няма да спираш. В смисъл правиш това, което можеш да го правиш винаги. Точно така. Трябва да го изградиш като навик и да ти остане. Аз точно за това и пиша в момента тази книга, защото се намирам точно в това състояние, в което живота ми наистина е здравословен начин на живот. Аз нямам фокус утре да излезе за състезание, си какво се случи, къде да отида. Нямам никакъв стрес. Създал съм си тая рутина и атмосфера и се чувствам много добре и това е съвкупност от различни навици, които съм изградил с времето и решения, които съм взимал. Но специално за културизма като цяло този спорт е много, аз точно това казвам, много път съм го казал, ти можеш 1 година, 2 години или там 9 месеца, зависи, да си бъхтиш като луд в залата, да умираш от глад и да пазиш диети и накрая отиваш на сцената за 10 минути, в които трябва да покажеш това, което си направил. Това ако не е нещо ценно и нещо, как да кажа, това са най-важните 10 минути за последните 2 години, наистина. И аз винаги като отида на състезание пляскам, уважавам ги, защото знам колко е трудно усилието и какво коства това нещо. Защото там наистина е много голяма дисциплината. Тя няма нищо общо с дисциплината на хората, които си мислят, че имат дисциплина. Да. С нощи имах едно момиче при мен в телевизията на гости, което ми сподели, че много интересно. Тя сега е европейска шампионка, няколко пъти републиканска, балканска, всякаква шампионка. И ми каза, че яде само пиле рис, салата и яйца и общо вика, аз ям едно и също всеки ден. И като ходи в училище, защото тя е 11 клас, учителките й отваряли кутиите да гледат вътре какво има и хвърляли кутиите и някакви такива неща. Ами защото по някакъв начин, как да кажа, предполагам, че е било, нали, как да кажа, интересна им е била. Типа сега каква си, типа как изглеждаш. И виж какво нещо, и тя сменила училището, за да мога да продължи да се състезава, защото буквално е имала такъв стрес от учителите, не от съучениците си. И това е много сериозна дисциплина, особено за тази възраст, защото тя е много малка. Тази възраст, на която е.
показва каква воля и дисциплина можеш да имаш. И аз и затова я поканих при мен да го разкаже това нещо, защото просто... Това е много ценно. Да. Това е много ценно, защото този човек означава, че е много стойностен и качествен човек. Сега в момента хората са много меки и много емоционални и малко хора имат така дисциплина и такова постоянство. Да. И това се вижда. И тя вече всяко състезание, като ти е първа. Нормално. Навсякъде първа стана, да. Така че наистина, браво, ево. Емка, искам да ми кажеш 2 изречения последно, които да са насочени не към мене, а да са насочени към аудиторията, с които да им дадеш един съвет. Съвет от твоя гледна точка, не говорим за отслабване, не говорим за покачване мускулна маса, говорим нещо, което ти би посъветвал един ден децата си. Добре. Свързан за цялостно за живота или като цяло? Нещо, което наистина смяташ, че може да бъде от полза за времето, в което ти си работил, тренирал, хранил се, състезавал се, правил бизнес и така нататък. Какво би поставил като 2 изречения, които би им казал, които трябва да запомнят тези хора? Мале, това е толкова дълбоко и тук. Няма, сега се излагаме тук. Правим стойностен подкаст. Аз често казвам, че единственото нещо, което съжалявам в живота до някаква степен е, че на 40 знам как да живея на 30, на 30 знам как да живея на 20 и така нататък. Тоест с времето се учим и постоянно се учим и никога няма спираме да се учим кое е правилното, което трябва да направим. И едно от най-ценните неща, които не може да заменим и купим с абсолютно нищо е времето. И винаги съветвам хората, когато чувстват нещо наистина да им е на сърце, което не спират да мислят за нещо, което не просто искат да поемат по някакъв бизнес път, да направят нещо тренди, модерно или бизнес, а нещо, което им е на сърце и защото без значение кой какво им говори, те не спират да мислят за него, да го направят, защото след време може да не вие на сърце. След време може да не му е момента, може изобщо да не дойде момента, може да нямате възможността, никой не ни гарантира утрешния ден. И аз мога да съм направил много бизнеси, мога да съм взел много решения, но никога не съжалявам за тях, защото или ще направя най-хубавото нещо, което съм направил в живота си, или ще взема урок, който да ме доближи по-близо до него. Така че ценете си времето и се учете да се слушате, да слушате истински това, което сърцето ви говори. Защото има неща, които вътрешния ни глас ни казва, но или не си позволяваме да ги чуем, или си го изкривяваме заради някакви чужди мнения. Има неща, които на всеки му говорят в главата. Послушайте го просто. Много яко. Справи се, браво. Много ти благодаря, братле, беше много як разговор.